Псалом 90. Божията закрила. Този, който живее под покрива на Всевишния и пребъдва под сянката на Всемогъщия. Той казва на Господа: Ти си мое прибежище и моя крепост, Бог мой, на когото се уповавам. Бог ще те спаси от капана на ловеца и от смъртоносна напаст. С перата си ще те покрие и под крилете му ще се скриеш. Щит и закрила е неговата вярност. Ти не ще се изплашиш от ужасите на нощта и от стрелите, летящи през деня, от мора, който те обгръща в мрака, и от заразата, която вълнее по обед. От твоята страна ще паднат хиляди, а отдясно на тебе 10 000, но тебе беда не ще те застигне. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш възмездието за грешните, защото ти каза: Господ е мое упование. Ти избра Всевишния за свое прибежище. Зло не ще те сполети и мъка няма да се приближи до твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят по твоите пътища. Ще те носят на ръце, да не би да удариш крака си в камък. Ще стъпчеш лъв и усойница, ще мачкаш млади лъвове и змии. За това, че ме обикна, ще го спася, ще го запазя, защото изповяда моето име. Ще ме призове и аз ще му отвърна. С него ще бъда в нужда. Ще го избавя и ще го прославя. Ще му дам дълъг живот и ще му покажа спасението, което идва от мене. Амин.